Моля. Добро утро. Добро утро. Мога ли да си получа дрехите? Защо? Отивам в института. Моля. Да. Панталона и ризата. Панталона и ризата няма да ви дам. Защо? Не са хубави. Време е да почнете да ходите като хората. Как ходят хората? Искам само кафяви цветове. Така? Тъмно кафяви, като цвета на моя фурнир. Да. Кройката аз ще ви я дам. Никакви излишества. Облечете сега това, което ви казвам. Добре. Мога ли да ви... Гледам БГ. Гледай и ти.